Намираме се на един от най-посещаваните язовири в България. Всяка година тук, на това място, идват рибари от цялата страна, привлечени от разнообразието на риба в водоема. Като всички главно се интересуват от шараните. Оттам идва и шаранджийската мека на България. Последните няколко години забелязваме обаче масово и драстично ниски нива на водния стълб по всички водоеми в България. Дали и това се дължи на глобалното затопляне или просто сме в такъв период, оставям въпроса отворен, като може да драснете по един коментар по темата отдолу. В началото си казах какво ли пък има толкова да разказвам за този язовир, но когато започна да ровя, малкото информация, която успях да събера, се оказа доста интересна. Язовира е разположен в северо-западната част на Горнотракийската низина. Намира се в земите на село Беловица, Пловдивска област. Площта на водното огледало е около 9 квадратни километра, а обема му около 100 милиона кубика. Под стената има изградена и електроцентрала, но дали функционира и колко точно ток произвежда годишно, така не е известно. Язовира става световно известен с рекорда си за улов на най-големия бял амур – невероятните 39 кг. На мястото на язовира преди започването на строежа му е имало селище, наречено Елешница, жителите от което са били изселени в Северна България. И до днес стоят камъните на разрушените къщи, както и паметник, който напомня за селото. Когато нивото на водата падне драстично, се открива и мост над реките, които идват от Красново и от Мало Крушево. Казват, че част от селската мелница също се вижда в ръкава. В околията и в самия язовир се намират и няколко тракийски могили, съответно гробници, от които водите често отмивали златни монети и риболовци с късмет се натъквали на тях. Скептичен съм. Неговото име е язовир Пясъчник. Ударете по един палец нагоре, ако поне веднъж сте идвали тук за риба. Много близо до водоема в северната му част е построен малък параклис с гледка към целия язовир. А малко по-навътре от параклиса е открита и гробница, която за съжаление е оставена на произвола на съдбата. Твърди се, че обекта не би представлявал интерес на държавата заради локацията си и затова не е реставриран и благоустроен. В миналото са направени временни консервационни дейности, които с времето се разрушили и сега обектът бавно и сигурно се руши. Наистина много жалко. Вижда се как могилите в околността на Неткова могила са брутално разкопани от всякъде и са почти заличени. Може би е време държавата да се намеси, за да се опази това културно богатство. Според археолозите доцент Иван Христов и Георги Китов, районът около Старосел с много голяма сигурност е представлявал огромен религиозен комплекс в древността. Христов поддържа хипотезата, че Манев дол, заедно с останалите описани и частично проучени археологически обекти при Четиньова могила, Рошевата могила, Манев дол, Елешнишка могила или Неткова могила и Вълчия зъб повтарят очертанията на съзвездието Голямата мечка. Предполага се, че в древността към светилищата и храмовете край Старосел се стичали хиляди поклонници, които са извършвали тъй наречения свещен път, маркиран чрез храмовете по линия, по която са подредени звездите в Голямата мечка. Манев дол е най-западно разположената култова постройка по тъй наречения свещен път, водиш поклонниците до храмовите мегалитни светилища и резиденцията на връх Кози грамади в Средна гора. Ето тук може да разгледате и другите интересни предложения, които имаме от язовирите на България. Това беше за днешния епизод. Харесайте го, споделете го с близки приятели и чао!